Единствените съветници, които се противопоставиха на налаганите от администрацията промени, бяха тези от ГЕРБ. Останалите или защитаваха идеите на кмета Георги Иванов, или мълчаливо се съгласяваха. Внимателният прочит на предложените промени става ясно едно единствено нещо. Тази наредба, насоката на тази промяна, е с цел в наредбата да не фигурира думичката КАТ, пътна полиция. Промените в текстовете на наредбата целят само и единствено това. Господин Лов, смяхте направили труда да дойде на комисия, и ние тази докладна тамерия разискахме подробно. Точка по точка ние не намерихме никакво противоречие с никакъв закон, както го цитирате ви, и то с един пак страховит тон. Второ, ако нещо някой реши да го връща, областната ще си го върне с вас, без вас, с нас или без нас. Така че ние си го гласуваме както е предложено, пък ако някой открие противоречие със закона, аз съм сигурен, че вярвайте ми, ще се възползва в цялата му тежест. Не мога да изразя уважение в случая към изказването на господин Иванов. Той обикновено коментира моите изказвания като срамни. Аз няма да коментирам. Искам само да го запитам, чий интерес защитава в случая. На гражданите и на община Хасково или на РДВР, респективно КАТ? По отношение на това, чий интерес защитавам, отговор е много прост. Интересите на закона. Ние в този общински съвет сме и местен законодателен орган. Аз смятам, че вносителя отново ни е предложил един незаконосъобразен текст, който вероятно ще бъде атакуван и пак ще бъде отменен от съда. Според мен текстът в случая е коректен и би следвало да го приемем, дава възможност на всеки граждан, както което липсваше до сега, да се обжалва дори и това, тази малка глоба, която е до 50 лева. 31 съветници се съгласиха с новите глоби и санкции в Хасково. Само 7 бяха против. Днешното решение за мен е старото, което Върховният съд обяви за нищожно.